Здравейте, Тимон е тук и днес отново ще правим тест с вакуум. Моля, натиснете лайк, ако ви харесат нашите експерименти с вакуум. И така, всички знаем, че космоса има много ниска гъстота и налягане, заради това космоса и вакуума са толкова близки. Във филма Зов за завръщане, Арнолд Шварценегер е в космоса. Очите му станаха големи, както и вените му. Всичко това има някаква прилика с истинския процес. И го доказах. Когато сложих пели дроба във вакуум, трахеята се взриви. Ето вижте какъв голям отвор се получи тук. Днес искам да сложа муха вътре и да видя как ще повлияе на такива прости създания като насекомите. Ще оцелее ли или не? Честно казано, да, лято е тук и мухите са много досадни. Обикновено ги убиваме с палка за мухи, но тази не е очаквала, че ще стане жертва на вакуум експеримент. И така, хора, нека започнем. Стои си добре там вътре. Вижте, започна да бяга, което означава, че налягането се понижава. Държи се дезориентирано и дори не сме постигнали вакуумно ниво. Ето, сега вече е чист вакуум вътре. Мухата пада през цялото време. Определено не се чувства добре. Предните крака спряха да се движат. Да, избутва се с задните. О, мага, сега всички крака не се движат. Мухата е доста дълго време в вакуум и стана много по-голяма. Това е защото вътрешното и налягане пада и тялото започва да експлодира. Вече съм правил много такива тестове с антистрес играчки. Това е, мухата падна и не се движи. Окей, да го изключим. Изглежда сякаш е напълно умряла, но е възможно да се види, че помръдва крака от време на време. Сега дори се изправи. Мисля, че просто и трябва малко време, за да се оправи. Вижте, хвана пръчката. Определено е жива. Невероятно. Беше във вакуум повече от 2 минути. Хей! Излетя! Седи върху клетката. Обикновено насекомите се държат като мъртви във вакуум, но когато вакуумът приключи, се връщат към живота и тази муха го доказа. Вижте, ето я. Доста щастлива муха. Окей, хора. Надявам се да ви хареса видеото. Ако да, мисля да сложа паяк във вакуум. Моля да споделете това видео с приятелите си, натиснете лайка и се абонирайте. Чао, чао.